Вие сте с предаването Рибар. Самиловец съм на програма Христо Ботев по Българското национално радио. Днес си говорим за риби и техните проблеми. А на телефона сега е председателят на риболовен клуб Балканка Иван Пандъков, на когото казваме на слука и добре дошъл в предаването. На слука на всички, добре заварили. Чули предния ни разговор, Иване? Разбира се, тази вечер, като слушам инвазия на Балканки в студиото. О, да, налазихте ни тук. Имаш ли какво да добавиш към казаното от колегата Куманов или? Да, аз, за да стане така по-плавен прехода, бих добавил малко още под темата, която разисквате за влиянието на наводненията и увредените реки върху рибните популации. Аз бих добавил това, че последните години наистина страшно много се сече българската гора, особено във водосбора на реките, и това, което се наблюдава, е едни много кални речни потоци и води тръгват, една кал се излива в резултат на цялата ерозия, която неминуемо има страшно негативно влияние върху рибите. Най-малкото тя, като се отложи по дъното, ще затрупва, буквално затрупва и запечатва храната, която после трябва да консумират. Да не говорим, че им се задръстват и хърле, които техни органи и така нататък. Но и нещо, което Митко така той леко загадна, оцеляемостта на рибите е възможна в повече случаи, когато реките са здрави. В наше време реките, както споменахме, са и страшно много забентени, което води до това, че една популация в резултат на тези води, когато бъде свалена по-надолу, тя няма как вече да се върне в своите местообитания, да, в резултат на което изчезват рибите. Неминуемо ефект е голям. Но, както казахме, реките са не само мачкани и ровени, но и забентени, пресушавани в много случаи. Ами аз първото нещо, което ми хрумва, е, че да кажем по река Искър от тук до Своге, аз лично знам поне 3 веца. Ими 9 са вецовете. А, иначе са 9, надолу. Да. Надолу, да. 9. И с Мездра, а общо има издадени разрешителни за 35 парчета по Искър, срещу които се борим. Ужас. Ужас. Да, представете, сега от блато в блато и... Тък му успя да се поизчисти реката след онова замърсяване през уния години до 89-та. Завъдиха се едни рибочи грамадни кефали. И мрени. Тя периодично биват устровени. Добре, де. Това ще го така дискутираме, може би, в цяло предаване, защото темата е много сериозна. Темата е огромна, да. Но сега ми се ще да те питам аз тебе. Една заповед напоследък разбуни духовете в рибарското братство. Така. За баденето на някои реки от схемата хвани пусни. Ами, тя заповедта, както всички уважаеми слушатели знаят, всяка година заповедта по реките се начина на риболов по реките и периодите на забрана се определят със заповеди на министъра на земеделието и храните. Последния, тя се издава веднъж на 3 години и важи за съответния 3 годишен период. В момента е такъв период на актуализация на заповедта, където режима хвани и пусни, който за много хора е все по-приемлив като начин на управление на реките. Ние забелязахме, че немалко част от реките всъщност са отпаднали от заповедта. И то реки, които от много години са в такъв режим, по тях самия режим вече почва да върши своите положителни ефекти, с това, че се променя най-вече мисленето на хората, отношението им към околната среда. В крайна сметка те вече гледат на реката не само като начин да се добива риба, което по принцип няма нищо лошо, но и по един начин, който едно общуване с природата, което няма как да бъде достигнато, ако няма риби. Добре, ти като оперативно заед, така и постоянно по водоемите, било като лектор, като риболовец, като зарибител, нямаш ли усещането, че натрупаната от предишния период инерция този път ще изиграе положителна роля и въпреки, че една река не е в списъка за забрана за изземване на рибите, хората, посещаващи и риболовстващи там, ще продължат да ги пускат обратно? Безспорно. Още преди 7-8 години, когато се вкара режима в заповедта, това постепенно
доведе до популяризирането му. Все повече хора биват привлечени към тази кауза. Разбира се, за това спомогна и до някъде комерциализацията в риболова, която се наблюдава с много YouTube канали и така нататък. Все повече организации на местно ниво се появяват, които искат да си пазят тяхната река, и всяка една такава организация първото нещо, което прави, е да се обърне като хора по-опитни като нас и да поискат тяхната река да е в режим хвани и пусни. А реката тя е тяхна, те ще полагат доброволни усилия, но реките са на всички, така че ние прегръщаме идеята. Но имайте предвид, че преди да стане едно нещо като добро пожелание, то трябва да е добре подплатено административно, тъй като много често опазването, както и обратното, ако е само на хартия, пак не върдат нещата. Ако го няма на хартия, всеки мога да каже, ти ли ще ми кажеш. Това е една много характерно поведение в народната психология. Затова е по-добре, когато има разбирателство от двете страни. А тук не е ли, може би се намесва успешно, нали, една друга инициатива, която за мен е адски полезна. Примерно, да научим децата, че всъщност, нали, да, риболова е за удоволствие, обаче след това можем да върнем рибата. Връщането на рибата е право на избор. Пак казвам, режима хвани и пусни, той беше въведен съвсем спонтанно, не случайно преди 7-8 години, защото долу-горе около 2013 година ние в един момент забелязахме, скитайки по планинските реки, че всъщност нашите реки изчезват и популациите от риба, пак в резултат на появили се близо 200 централи, малки водно-електрически централи по планинските реки, които пресушиха много участ, фрагментираха и така нататък. Така, в крайна сметка самите реки вече не могат да се самоподдържат по някакъв начин. Аз имах предвид другото, нали, това, че мисля, че е много по-добре, защото в крайна сметка, нали, тези хора, които, нали, ходят, включително и аз, и стоят на брега на реките, те не отиват там, за да си осигурят прехраната. Така че, мисля, че особено важна работата, възпитателната работа с децата, да ги научим, нали, че всъщност риболова е удоволствие, обаче и нещо друго, и опазване напълно на рибата. Напълно сме съгласни. Хората, които най-добре могат да се включат в опазването, са точно риболовците, защото те са най-близко до водата и точно тяхно задължение е да предадат това усещане на младото поколение. И режима хвани и пусне е един добър посланник на идеята. Да. Крайна сметка. Безспорен факт, ние не случайно вече 4 години подред провеждаме зелени училища в реки, които са в такъв режим хвани и пусни. 3 пъти на Рибарица горе, тази година на Вършет, на река Бутуня. Страхотни мероприятия, децата се зареждат много, говорят не след това. Аз просто искам да кажа и това, че все още не е изкоронена мисълта, че в края на българина, че като отиди за риба, той със сулва трябва да изби похарчените пари за гориво или въдицата, която се е купил. Това не е изкоренено. И затова искам да кажа нещо много важно за реките в режим, които влизат в заповедта. И се надявам, в крайна сметка, да достигнем до голям брой хора. Това, че в резултат на нашите кампании за запазване на местообитанията по реките, това, което Митко Куманов правим вече 8 години, озряхме до идеята за това тези реки от заповедта и успяхме да обединим и министерствата, те да бъдат включени като специални зони за защита на водите и в плановете за управление. И по тези реки има мерки, които забраняват изграждането на нови малки водно-електрически централи по тях. Е, това е то. Нали? Това е нещо, което трябва да се обяснява, че реките от заповедта са нашето оръжие, защото на нас двамата ни се е случвало да отидем на обществено обсъждане срещу поредния бент или язовир или нещо и да ни се заяви, че в дадената река няма видове риби, които да опазваме. Не, че няма риба, но пастървата, тя не е включена. Видове и така нататък. И реално опазване на местообитанието и тази заповед, в която местообитанието трябва да се опазва за естествено възпроизводство и така нататък, ни дава аргумент да опазваме местообитанието на пътя. Много ми е неприятно, Ванка, но трябва да те прекъсна, защото тук часовника в студиото почна да се върти много бързо. Ама няма да го оставим. Няма да го оставим без да ни каже поне един поздрав към нашите слушатели.
Поздрава и пожеланията и към всички да бъдат здрави, да използват всеки удобен момент да общуват с природата. И това, което каза и Димо, да бъдат активни. Да бъдат активни, защото опазването на реките и нашето хоби зависи от нас, не от някой друг. Не може благодаря да ти. Някой чиновник ще... Благодаря ти много. Благодаря. Бъди здрав и ти. Благодаря. На слуха. На слуха на всички.